Илия Луков, един от най-обичаните гласове на българската народна музика, винаги е пазил личния си свят далеч от прожекторите. Но днес той прави признание, което изненада мнозина. До него има жена, която нарича любовта на живота си. Коя е тя? И защо чак сега певецът реши да разкрие истината? Скоро ще се оженим. Думи, които променят всичко. В това видео ще разберете повече за щастието, което изпълва сърцето му. Харесайте, споделете и се абонирайте, за да не пропуснете нито една важна новина. След първите му думи, които разтърсиха почитателите му, вниманието неизбежно се насочи към детайлите, останали дълго време скрити. Още през лятото на 2023 година, по време на участие в летния театър във Варна, най-наблюдателните фенове забелязаха жена в първите редове, към която певецът отправяше по-дълги погледи и по-особена усмивка. Тогава никой не подозираше, че това не е случайен жест, а тиха връзка, която тепърва ще излезе на светло. През декември същата година, в интервю за Национална телевизия в София, Луков загатна, че има човек, който му дава спокойствие след сцената. Думите му прозвучаха като обикновено признание за подкрепа, но днес става ясно, че това е било първият фин намек за сериозна връзка. Близки до изпълнителя споделят, че от началото на 2022 година той все по-често е отказвал светски събития, предпочитайки да прекарва свободното си време извън столицата, в Пловдив и родния си край. Интересен момент настъпи и по време на фестивала Пирин Фолк в Сандански, където певецът изглеждаше необичайно емоционален. На сцената той благодари на специален човек, без да споменава име. Тогава публиката прие това като жест към семейството или екипа му. Днес обаче тези думи придобиват нов смисъл. През пролета на 2024 година в социалните мрежи се появиха снимки от малко семейно тържество в тесен кръг, проведено в ресторант в Бояна. Макар Луков да не публикува официално кадри, присъстващи гости споделиха, че певецът е изглеждал по-спокоен и уверен от всякога. Някои дори твърдят, че именно тогава е направена важна крачка в отношенията му. Хора от обкръжението му разказват, че промяната в него се усеща отдавна. По-умерен тон в интервютата, по-малко импулсивни реакции и особена светлина в погледа му по време на концертите. Тази вътрешна стабилност не остава незабелязана и от колегите му, които тихо са подкрепяли решението му да запази личното си щастие далеч от публичния шум. Сега, когато фактите постепенно излизат наяве, остава въпросът: какво следва от тук нататък? Как тази връзка ще промени живота и сценичния път на един от най-обичаните народни изпълнители? И какви още детайли предстои да бъдат разкрити пред широката публика в следващите дни? За да се разбере напълно днешната му вътрешна сила, трябва да се върнем десетилетия назад, в края на 70-те години, когато Илия Луков прави първите си стъпки в едно обикновено българско семейство. Роден в северозападна България, в регион, където животът никога не е бил лек, той израства в скромен дом, в който трудът започва преди изгрев и свършва след залез. Баща му работи тежка физическа работа, а майка му се грижи не само за дома, но и за нивите край селото. През зимите на 80-те години студът често прониква през тънките стени, а малкият Илия учи уроците си на светлината на една лампа, докато отвън вятърът брули улиците. Именно тогава се появява първият знак за бъдещето му. Той започва да пее, за да стопли атмосферата у дома. Съседите си спомнят как гласът му отеквал по двора още преди да навърши 10 години. В училището в близкия град той не е сред най-заможните деца. Носи скромни дрехи и често помага на родителите си след часовете. Но учителката му по музика забелязва нещо необичайно – силен, чист тембър и емоция, която не е типична за дете на неговата възраст. През 1989 година, по време на училищен празник, той изпълнява народна песен, която кара публиката да замлъкне. Този момент остава в спомените му като първото усещане, че сцената може да бъде неговия път. Началото обаче не е романтично.
Пътуванията до музикални конкурси в областния център са свързани с лишения, автобуси в ранни зори, върнати такси за участие поради липса на средства, откази от културни институции. В онези години България преминава през политически и икономически промени, които правят пътя към изкуството още по-труден. Близки приятели разказват, че тъкмо тези изпитания изграждат характера му – дисциплина, скромност и непримиримост. По-късно, когато вече е на сцена пред хиляди, той често споменава в интервюта трудните години, без да навлиза в подробности. Днес става ясно, че за тази сдържаност стои детство, белязано от усилия, но и от силна семейна сплотеност, която му дава опора в най-несигурните моменти. Годините на лишения и упорит труд не само изграждат характера му, но и оформят начина, по който Илия Луков подхожда към личния си живот. Докато кариерата му постепенно набира скорост в началото на 2000-те, той съзнателно избира да държи семейството си далеч от публичността. В редки интервюта споменава родителите си с уважение и благодарност, но никога не ги излага под светлините на прожекторите. Майка му остава неговата най-голяма морална опора до последните й дни. През 2018 година, по време на концерт в НДК в София, той посвещава песен на «Жената, която ме научи да бъда човек». Тогава малцина разбират, че това е тихо признание към майка му, която вече се бори с здравословни проблеми. След загубата й той става още по-затворен, а близки споделят, че именно тогава започва да преосмисля приоритетите си. С баща си поддържа стабилна връзка, макар и далеч от медийното внимание. Често се връща в родния край, особено по големи празници като Великден и Коледа. Снимки от 2022 година, направени в малка църква в северозападна България, показват певеца сред местни хора, без сценичен блясък. Просто син, който се прибира от дома. Що се отнася до децата, темата дълго време остава обгърната в мълчание. През годините се появяват спекулации, но самият той никога не ги потвърждава публично. В интервю през март 2024 година обаче загатва, че най-голямата му мечта е дом, изпълнен със смях. Тези думи предизвикват вълна от коментари, защото идват в момент, когато личният му живот вече е под засилено внимание. Хора от близкото му обкръжение разказват, че в последните 2 години той прекарва повече време извън София, избирайки спокойствието пред шумните събития. Забелязва се и друга промяна – по-чести участия в благотворителни инициативи, особено свързани с деца и млади таланти. Някои тълкуват това като знак, че мислите му все по-често са насочени към семейството и бъдещето. Домът му в столицата остава защитена територия, място, където няма камери и интервюта. Там, според близки приятели, той намира равновесие след дълги турнета и натоварени концертни графици. В тези тихи пространства се крие истинската му същност – човек, който цени простите моменти. Вечеря с близки, разговор с баща си, среща с стари приятели от детството. Именно тази дискретност прави всяка нова информация около личния му свят толкова интригуваща за публиката. Защото зад сценичния образ стои мъж, който внимателно подрежда живота си далеч от сензациите, но с дълбоко уважение към корените, родителите и мечтата за истинско семейно щастие. В последните месеци вниманието на почитателите се насочи и към здравословното състояние на Илия Луков, особено след като през есента на 2024 година той отмени 2 участия в Пловдив и Велико Търново. Официалното обяснение тогава беше временна преумора, но хора от екипа му признават, че графикът му е бил изключително натоварен още от началото на лятото. Поредица от фестивали, участия на открито и дълги пътувания в горещините. По време на концерт в Летния театър в Бургас през юли 2024 година, някои зрители забелязаха, че певецът прави по-кратки паузи между песните и по-често посяга към бутилка вода. Макар гласът му да остана стабилен и силен, близки до него споделят, че зад сцената е усещал силна умора и спад в кръвното налягане. Именно след този период лекарите в София му препоръчват по-строг режим на почивка и контролни изследвания.
През ноември същата година той бе забелязан да излиза от частна клиника в столицата, което предизвика вълна от слухове в социалните мрежи. По-късно стана ясно, че става дума за рутинни кардиологични прегледи, стандартна мярка за човек с интензивен сценичен живот. Негови близки уверяват, че няма сериозна диагноза, но стресът и непрекъснатите ангажименти са оставили своя отпечатък. Интересен детайл е, че още през 2022 година той започва да обръща повече внимание на начина си на хранене и физическата активност. Появяват се снимки от ранни разходки в Южния парк в София, както и от планински преходи край Витоша. Тогава малцина свързват това с възможни здравословни сигнали, но днес тези промени изглеждат като навременна реакция. В последните си телевизионни участия в началото на 2025 година Луков изглежда по-спокоен, с премерен тон и видима решимост